Специално за меланома сме на много високо ниво. Ще ви кажа защо. Първо, бидейки в Европейски съюз, ние имаме достъп до всичко ново, което излиза в Европа. В рамките на 2 до 3 месеца горе-долу, новите лекарства, които се регистрират и реимбурсират, идват при нас. Ние почти нямаме нещо, което в Европа да го има за лечение на меланом, ново, излизащо и да не можем да го предложим на нашите пациенти. Това е огромно богатство. Казвам го уверено, защото така имам досек и взаимодействие с много специалисти от региона и изобщо в Европа, които се занимават с меланом. И нашата съседка Сърбия и останалите около нея, въпреки че там има прекрасни специалисти с изключителни възможности за диагностика, лечение на меланом, имат ограничения в достъпа до лекарства, което прави възможността да използват този ресурс на знание ограничен и тъжен за пациентите. Даже и пациенти оттам идват тук да търсят помощ и лечение, което е тъжно. От тази гледна точка сме на много високо ниво. Имахме щастието миналата година на регулярната среща на конгреса ни, Международния конгрес, който всяка година Българската асоциация по дерматонкология провежда и който набъбва от към специалисти, които вече са наши приятели, чуждестранни специалисти, експерти и идват. Миналата година беше така най-хубавата ни година, златната ни година, в която 12 чуждестранни експерта ни бяха на гости и имахме една много интересна сесия, в която ги помолихме и те откликнаха да направим едно мултидисциплинарно обсъждане, в което те да ни дават мнение за случаи, които ние лекуваме и как да постъпим. Така, случаи, които ни затрудняват, които са кризисни. Представихме реални случаи и получихме много големи овации от колегите, че и за нас беше голяма гордост и така четка вътрешна да разбереш, че всъщност мислите по един и същи начин. Това е наистина страхотно. За това го казвам уверено, защото ни поласкаха и смятам, че трябва да имаме самочувствие и да седиме здраво на два крака, за да се развиваме напред. От една страна, това. От друга страна, на спазването на стандартите в тази децентрализирана онкологична помощ е много трудно, особено когато се роят нови и нови звена, съответно няма толкова обучени кадри, разбира се, и няма качествен контрол на онкологичната помощ. Когато това не съществува, няма кой да проверява до каква степен международните правила се прилагат. Разбира се, че ще има пропуски и предизвикателства. Нека ги наричаме предизвикателства. Надявам се, че това лека по лека ще се така поизчисти.